Здравейте. Откъде сте вие? Няма значение. Защо? Искам. А защо сте тук днес? Питам приятелите откъде са. Просто искам да разбера откъде сте и какво правите. За да разбера какво правите вие тук. Да, задай. Кажете вие откъде сте и какво правите. Няма значение. Вие откъде сте? Сте граждани на страната сте, на Република Да, от тук съм. Ти От тук съм. Да, разбира се. Добре, и ние сме от тук. Какво подкрепяте в момента? Не сте сигурен какво подкрепяте, така ли да ви разбирам? Какво ти отговарят на тебе, бе, човек? Просто задавам нормален въпрос. Просто не искаме да отговаряме. Аз останал съм с впечатление, че сте тук, за да изявите позиция и просто Ти в искам да какво разбера. качество ми задаваш тези въпроси? В качество ми задаваш този въпрос. В качеството на гражданин. Аз в качеството на гражданин тук отговарям. Добре, вие няма ли да кажете за какво сте тук? Не. Аз останах с впечатление, че сте дошъл да изразите позиция. Мислех, че това Не си ти човека, който се включва в... А кой е? Не си ти човека, Добре, който представете се, ще говоря с Няма да вас. се представя. Какъв да се представя към вас? Камерите тук. Не ми говорите. Добре, вие сте човек, който проявява най-много желание да изрази позицията на тази група хора тук. Аз проявявам желание да говоря пред журналисти, не пред вас. Кажете все пак, защо сте тук? Питам ви защо сте тук, не ви обвинявам в нищо. Добре, някой от вас не иска ли да каже защо сте тук? Не искаме да представяте нас. Аз останах с впечатление, че сте дошли да изразите публична позиция. Не искаме да даваме. Значи изтече ви работното време и вече няма изразяване на публична позиция, така ли? Свърши. Твоето колко е работно? Моето работно време е денонощно. Ага. Не И по спя. колко вземаш на час? По 80 ли? Ойковите? Не, От не Прокопиевите? От кои? От Прокопиев? Не взимам пари от никой. Ага, окей.